играхте и играхте. Вие бяхте много добри лазърки. А година пак ще ви чакате с нашите деца и те ще пораснат и те ще участват при вас. А сега да ви благодаря подаръците, които съм ви приготвила. Тук са яйцата, които ще поедисате като цветовете на дъгата. Бели, жълти, сини, червени. Заповядайте, завидите, да го знаете. А тук съм сложила брашно, с което ще замесите сладки козунаци за Великден. А сега да видим дали ще е на берегет тази година. Великден се замина, хора се виха на мегдана, но приказките стари не забравяйте и на всички ги разправяйте, да съхраним българския дух и българската красота. С върхарите си бели, с кладушките гори, и с розите изгрели на вредката искри. Тя крие избрана цяла в цветната дъга. На знаменцето малко, което стига, на птичката развявам и спесеността България и славям единствена в света. Сега за отмора ще ви кажа още една гатанка. Готови ли сте да ме слушате? Айде да видим тази дали я знаете. Бяло момиче по риза, рано на пролет излиза. Що е то? Кукичето! Браво, браво! И тази гатанка не познавате. И радостни, че днес празнувате с нас. Колегите, които бяха вчера на семинара, им е ясно, че днес е продължението. Вчера ние се учихме самите учители да правят това, което днеска видяхте децата. Както каза хитър Петър, никога не трябва да забравяме нашите обичаи. Обичаите се съхраняват. И нашата идея в детската градина е чрез мъдростите, поуките, в приказките да съхраним в душите на децата мъдрости, обичаи, поуки и така да продължим да ги възпитаваме. Защото на всички е ясно, че една държава, за да е богата, всичко зависи от децата. Кое е най-голямото богатство? Най-голямото богатство това са децата. И преди да чуете последното изпълнение, искам да се обърна с няколко думи към персонала на целодневна детска градина. Да ви кажа,
като приказката "Учител съм богат, но не с пари, а с веселите детски очи", моите учители са много богати. Изключително. И вие видяхте, нали? Видяхте децата. Видяхте учителите. Те никога не питат за пари. Само като дойде време да се вземат заплатите, но през цялото време този спектакъл, който видяхте, без тези способни и талантливи и нахъсани, най-важно с желание, учители и помощен персонал, и деца, и родители, нямаше да се случи. Нямаше да се насладите на това, което видяхте. Благодаря на родителите, че винаги са с нас, че заедно празнуваме всички обичаи, независимо дали са български, дали са ромски, ние сме едно цяло. Благодаря ви, че сте отгледали такива деца. А на вас, колеги, от сега ви казвам, освен огромно благодаря, че няма да ви пенсионирам.
моя страна, моя България, моя прекрасна страна, ще се върна. Тирвелчани са запазили трудолюбието си от векове. Те са изработвали своите сукмани, дрехи, цървули и всичко необходимо за бита. Наследили са всичко от своите баби и майки. За това свидетелстват и произведенията в нашите дюкяни. Заповядайте при басейна да ги разгледате. А всички, които желаят, канят на нашето хоро.